Какво ни предстои при планирането и управлението на ремонтната и сервизната дейност? Трябва първо да направим план за ремонтните работи. Ако не всички ремонтни дейности и сервизно обслужване се извършва в предприятието, ние да направим необходимата организация за кооперираните услуги, за външни услуги. Трябва да направим план за доставки на резервни части и материали. Или, ако някои от резервните части и материали са собствено производство, да направим план за производство на тези резервни части. В резултат на дефинирането на определенето на междуремонтния ресурс, на плана за ремонт на машини и оборудване, системата генерира планови ордери, т.е. предписание кой ремонт, на кое оборудване, на коя дата трябва да бъде изпълнено. Плановите ремонти са онези, които ви казах, които предварително са залегнали като план на базата на препоръки от производителя, на експлоатационни характеристики или на наше наблюдение. Тоест ние знаеме, че те ще трябва да се изпълнят, знаеме какви резервни части и материали ще вложиме. Тоест тези ремонти имат структура, имат списък от необходими материали за изпълнение. Тези материали на базата на плана за ремонти ще бъдат планирани от системата и тя ще ни даде предписание за тяхната доставка. График на ремонти на оборудването, график на ремонт на оборудването в Gantt. Gantt е инструмент, който дава една интерактивност, т.е. може да се променят дати на ордери за ремонт, съобразно предписание от производство, т.е. съобразено с производствената програма. Те могат да се разместват по различен начин. Пак част от паспорта на машината, план график за извършване на ремонти, т.е. печатни форми, справки, които дават плана за ремонт по дни. Така, ето това, за което ви казах, планов ордер за ремонт с спецификация, т.е. с известни ни предварително материали и резервни части и ГСМ, които трябва да се вложат със съответните количества. Това в края на това е Техноклас Навигатор, инструмент интерактивен за управление и на ремонтната и сервизна дейност. Като след завършване на лекцията аз реално ще ви покажа това приложение. Тук накратко мога да кажа само, че това е графична визуализация на плана за ремонт, плановите ордери за ремонт, както могат да се разглеждат и историята на извършените ремонти. Могат да се правят различни справки, могат да се разместват срокове на планови ордери за ремонт, може да се проверява обезпеченост на ремонта с материали и много други дейности по управление на ремонтите и сервизното обслужване. Визуализация на плановите ордери за ремонт в диаграма на Gantt. Пак интерактивен инструмент, който позволява менажиране на времето на изпълнение или продължителността на изпълнение на плановите ордери за ремонт. Друг вид визуализация, която е по дни, т.е. ремонтното звено или сервизното звено получава план за изпълнение на цехови ордери за ремонт по дни. Т.е. всеки един момент се знае какво трябва да бъде извършено. Дейностите по ремонтите се осъществяват винаги на базата на ордер за ремонт. Независимо от причината за възникване на необходимостта от ремонт.
Ордери за планово-предупредителни ремонти се създават в резултат на календарното планиране. Тези ремонти, които са с материали, за да може да им се изпланират предварително материалите и да не изпадаме в състояние на чакане на резервни части и материали за ремонтиране на машините. Ордери за ремонт, инициирани с известия за необходимост от изпълнение на ремонт. Това са тъй наречените текущи ремонти, т.е. ремонти в следствие на сигнал от оператора за нередност в работата на машината. По-нататък в презентацията ще ви демонстрираме и функционално решение, което по много лесен начин прави връзката между оператора и ремонтното звено. Т.е. оператора без да се отклонява от работното си място и да търси начин да се свърже с ремонтното звено или отговорен сътрудник, чрез натискане на копче той изпраща SMS известие, на което служител от ремонтното звено трябва да се отзове на мястото на аварията. Ордери за аварийни ремонти. Това са доста често срещани ремонти. За тях цеховите ордери се създават директивно и най-често след извършването на ремонта, като влагането на материалите е по факт, т.е. каквото съм отремонтирал, каквото съм вложил, вече го регистрирам в системата. Какво съдържа ордерът? Ордерът е документ, който узаконява извършването на ремонта. В него има обозначение за отговорниците, сроковете, приоритетите, машината или оборудването, което ще се ремонтира или сервизира, операции, т.е. маршрут от операции, които трябва да бъдат изпълнени, и спецификация на материалите и резервните части, които трябва да бъдат вложени. Това е цехов ордер за ремонт с необходими материали и маршрут от дейности, които трябва да бъдат извършени по време на ремонт. Вече тук детайлизацията на маршрута на цеховия ордер за ремонт може да бъде различна в зависимост от интереса на предприятието, т.е. от степента на детайлизация. Може да съдържа една операция ремонт, по която ремонтното звено да се отчете. Може да съдържа конкретен списък от мероприятия, които трябва да бъдат извършени, съответно и отчетени с съответния работник и времетраене. Това е цеховия ордер с необходимите материали за изпълнение на ремонта, с количества. И в резултат на изпълнението, отчета на цеховия ордер за ремонт, материалите за ремонт и материалите се изписват от склада или от цеха по конкретния ремонт на машината. Този отчет автоматично се регистрира в паспорта с датата на изпълнение, с работника, който или работниците, които са го изпълнили, с вложените материали и с тяхната себестойност. Когато техническото обслужване се извършва от външна фирма, в структурата на обслужването или на ремонта се включват само тези материали, които самото предприятие осигурява. Отчитането, разбира се, има различни възможности за разпечатване на документи, като функционална възможност за възлагане на ремонтна дейност на нашето оборудване на чужди външни фирми.
Отчитането на техническото обслужване става пак по същия начин, чрез регистриране на стойността, която ни е фактурирала външната фирма за материали и труд по изпълнение на ремонта. Съответно, като резултат от отчета на всички ремонтни дейности или на сервизното обслужване, ние можем по всяко време да направим справки по машина, по цех за вложените стойности на труд и материал за извършване на ремонтни или сервизни дейности. Огледите на машините се планират на календарно време или отработен обем. Огледите нямат спецификация, но имат списък от дейности, които трябва да се изпълнят. Всеки знае, че огледи на машината, било то от оператора или от специализиран служител, се прави редовно. Имаме функционал, чрез който огледите да се регистрират, т.е. не просто да бъдат планирани, а да бъде регистрирано тяхното изпълнение. Някои огледи са просто визуални, други огледи имат дълъг списък от операции, чеклист, който трябва да бъде попълнен, съответно в края с крайния резултат от огледа. Огледа на едно оборудване може да прерасне и в ремонтна дейност. Т.е. той може да завърши без видими дефекти, може да предизвика и съставянето на протокол от техническият оглед, в който са описани констатираните несъответствия. Ето, това е форма за въвеждане на констатиран дефект от огледа. Печатната форма. В резултат на протокола от огледа се съставя ведомост на дефектите. Т.е. на базата на това, което сме видяли, че не съответства в работата на машината, се разписват необходимите резервни части, материали и консумативи за отстраняването на възникналите дефекти. Както и се оказва препоръчителна дата на начало на ремонт. Това е тъй наречения текущ ремонт. При него интересното и полезното е, че той може да се насрочи за конкретен ден, но този ден да е съобразен с плана за производство, т.е. той да не възпрепятства плана за производство. Той не е наложителен, не трябва веднага да го направиме, а ние го планираме за определен ден напред в бъдещето. Това представлява ведомостта на дефекти. В лявата част е констатирания дефект от протокола за оглед, а в лявата част е списъка от необходими резервни части и материали с техните количества за отстраняване на възникналите дефекти. В резултат на създаването на този документ ведомост на дефекти, системата автоматично създава и цехов ордер за изпълнение на ремонт за оказаната от нас дата. Както всяка ERP система, цеховия ордер за ремонт или за сервизно обслужване поражда и наряди, които са по операциите от маршрута на цеховия ордер. В резултат на диспетчирането на по-ниско ниво, на оперативно ниво на операциите в ремонтното звено, се съставя и план за извършването на ремонти по часове.
всичко това, което ви казах като възможности за регистриране и отчет на ремонти на оборудването или ремонти по сервизно обслужване, се регистрира в паспорта на машината с времетраенето, количеството вложени материали и тяхната стойност. В началото ви обърнах внимание за планово-предупредителните ремонти, каква е тяхната цел, т.е. тяхната цел е изпълнението на ремонтни дейности, планирани, невъзпрепятстващи производствената програма, в резултат на които се намалява необходимостта или се намалява вероятността от възникване на аварийни или текущи ремонти. Аварийният ремонт, за съжаление, е най-често срещания регистриран ремонт в предприятията, но той спира за неопределено време производственото оборудване, нарушава производствената програма. Дали било то за доставката на резервната част и материал, или за организиране на ремонтната дейност от външни фирми. Диспетчирането на производството, диспетчиране на ремонтните дейности е в зависимост от степента на детайлизация на ремонтната дейност в предприятието. Ремонтната дейност може да се отчита по цехови ордери, т.е. без неоперационно, да се влагат само резервни части и материали. Могат да, ако се изисква от спецификата на управление на ремонтната дейност, тя може да бъде диспетчирана на по-ниско ниво, т.е. по наряди за ремонт, където се регистрира изпълнителя на ремонта, точното време на начало и край и вложените резервни части и материали.